Аз така занемарих, ако мога да се израза. Шаха игра доста по-рядко, но стана хубава партия. Подсказва ми и на мен, срещу себе си играе, така че смятам, че начинанието е важно, не самата партия. Ако предложи той реми? И на този етап, как стоят нещата, най-вероятно ще го приема. Като погледнеш отстрани, обаче български футбол някъде да те попитаме тази година, горе как можеш да обобщиш, понеже вече идва край. Имаме успехи, имаме Лудогорец, който прави фурор в Европа. Като цяло смятам, че има доста още какво да се желая и за съжаление български футбол не се развива, като изключаваме отбора на Лудогорец. Липсва ли ти на тебе? Вижте, ситуациите, които се създават постоянно, когато човек така изпита малко нужда, говоря за себе си, да се върне към професията, която така цял живот е практикувал, се появяват най-различни ситуации, в които те опитват да те откажат, но смятам, че в момента това е така и най-голямото начинание в държавата, да се сява смут във всяко едно начинание. Мислил ли си, че през 2016 година ще бъдеш така в топ новините на българския футбол по един повод, който едва ли си очаквал, че ще станеш медийна звезда, да го кажа? Вижте, това за мен беше доста така префразирано и доста така се нашумя за нещо, което не би трябвало да се случи, но в крайна сметка какво да направим? Всеки търси медийни изяви и търси така сензации. Като цяло стои абсолютно за думите си. Няма сила, която да ме убеди, че Лудогорец е на нивото на ПСЖ. Няма какво да го коментирам. Кажеш за финал, може би нивото на Левски през тази година, тъй като ти отстрани си най-обективният фактор. Вижте, Левски има доста трески задяване и не трябва да се заблуждаваме. И аз съм казал винаги, че много по-добре да живееш в реално време и да оценяваш нещата такива, каквито са. Да, всички сме привърженици на Левски и искаме Левски да е първи и да казваме, че играе добре, но в крайна сметка за всичко това, за всички едни думи трябва да стои нещо и не трябва просто е така, за да казваме нещата такива, каквито искат да ги чуят хората. Цялото ръководство на Левски в момента се бива в един отбор. Някой търси ли те, говорите ли си на футболни теми? Не, поддържаме чисто приятелски отношения. Хубаво е, че нали, сме запазили някакви нормални отношения човешки. Когато отида на Гена, съм посрещнат с усмивка. Надявам се да е искрена. Оттам насетне всеки трябва да си върши работата в момента. И както съм казал, в футбола няма лъжа, както в повечето неща. Накрая има едни резултати, които говорят сами по себе си. Родното Своге, кога ще излезе от дъното на българския футбол? И така, един от отборите, в който участвам аз, е първи в окръжна група и така има така апетит за нещо повече. Да се надяваме, че ще успеем, но в крайна сметка всичко е свързано с финанси. Знаете, в тези групи единствено се разчита на момчетата, които имат любов към футбола.